Здравей отново в Светът на кристалите и минералите. Отново сме заедно, за да има разказ, свързан с нашите помощници от Минералното царство. Този път обаче разказът ще бъде от гледна точка на цветът на кристалите и минералите или на техният светлинен лъч. С течение на времето човечеството е осъзнало влиянието на цвета върху човешкият ум. Има редица изследвания, които показват какво се случва, ако някой цвят не съществува в твоя живот. Бъде съзнателно премахнат, примерно. Или твоето ежедневие не включва определени цветове. Разбира се, цветовете имат значение и от гледна точка на култура, от гледна точка на религия и дори за някои цветовете да могат да влезнат в тълкование от тези гледни точки, то кристалите, минералите са част от земята и те не принадлежат на никоя култура или религия. Много от нашите емоции са свързани с тези цветове. Червеното ни активира, зеленото ни успокоява, синьото ни дава размисли и вглъбяване. От друга страна пък основните значения на цветовете присъстват в мъдростта на всички култури. Много изследвания са направени и върху цветовете, и върху резонанса, и върху разбиранията за кристали, минерали и тяхната полза за човека. Това е видеоразказ, в който стартира една поредица с разкази за различните цветни лъчи, свързани с кристалите, камъните и минералите, но също така и това как ние можем едни или други камъни, които са в един цветен лъч, да ги използваме като лични помощници. Защото много от цветовете отговарят върху това, което наричаме време на зодиака. Така че в една или друга степен тук имаме един цветен хороскоп, ако можем така да интерпретираме. И много хора не се чуват кое е камъчето по зодия, а търсят цветния лъч и използват него. В тези видеа тук, в този профил, има и за лунните домове, и за талисманната енергия, информация и за рожден ден камъните, и за камъните за годишнините. Сега има разкази и за цветните лъчи. Разбира се, разказите свързани с камъните за зодиите и камъните за месеците също са много интересни. Така че да имаш достатъчно гледни точки, за да избереш правилните помощници за себе си, въпреки че аз предпочитам да казвам, че рожден ден камъните са едно от най-важното нещо, а тук в момента се появяват отново ни рожден ден камъни, само че от гледна точка на техният цветен лъч. Спектъра на цветовете можеш много спокойно да проследиш и цикъла на живота. От един цвят през друг цвят, от раждане, през съзряване, през плодородие, към реколта, към помадряване. Всички тези неща като асоциация могат да бъдат по един или друг начин свързани с конкретни цветове. Цветните лъчи са тюркуаз, аметист, зелено, виолетово, маслинено, индиго, жълто, синьо, златно, черно, оранжево или портокалово, бяло, алено или скарлет, сребристо, червено и кафяво. Както вече казах, това може да бъде и твоят истински рожден ден камък от една друга гледна точка. Камъни, кристали и минерали или помощници да осъществяваме нашите желания, да намерим нашата любов от гледна точка на енергията на кристали, камъни, минерали и тяхната талисманна подкрепа,
освен че може да ни помогнат да ги намерим някои неща, могат да ни помогнат и да ги запазим. Независимо дали става дума за любов или за физически притежания или за умствени способности, като вярвам, че всички ще се съгласят, че както ние, така и камъните, кристалите, минералите сме всъщност продукт от този живот тук, продукт на Земята. Отново среща, отново камъни, кристали, минерали, но тук детайлите са в светлинният лъч. Днес на разказът е за аметистовият кристален лъч. Кристалите с цвят на аметист носят креативност, възприятие, самопознание и прозрение. Аметистът е червено-виолетов лъч, който обединява времето и цвета. Енергия, която ни води от старата към новата година и свързва видимия спектър на червеното с виолетовото в другия край. Този мощен и силен цвят обединява нещата, обгръща ги и материализира. Свързва начало, краища, обединява един живот с друг живот и прави големия кръг на живота завършен. Също така, улавя лъчите на Слънцето и съобщава, че зимата пристига. На много места се казва, че това е цветът на творчеството или цветът на твореца, понякога и на художника. Именно в този момент светът преминава през цикъл на обновяване, създавайки основа да може пролетта да дойде и да се развие. Както пък ние се подготвяме за нови творения, като естествено си позволяваме и малко тихо време за размисъл и прозрение. Много специална смес от огнената част на червения лъч с интуицията на виолетовия. Като по този начин ние виждаме своите емоции, но също така и нашата логика. Една прекрасна, мощна комбинация от въображение и страст. Именно това прави аметистовия лъч, енергия на визия, прозрение и самопознание. Основните атрибути на аметиста – визия, артистично вдъхновение, творчество, намиране на скритото познание, изобретателност, оригиналност, поезия, стимулира образите, дава изтънченост, помага ти да визуализираш и разсейва илюзиите. Артистични начинания, от които се очакват нови и оригинални резултати, като се използват инструментите на настоящето. Кристалите с цвят на аметист включват камъка на художника, камъка на композитора, камъка на изобретателя, камъка на поета. Именно аметистовия лъч носи силата на творчеството. Той ни помага да визуализираме, създаваме, измисляме и творим. Това е един много мощен стимулатор на креативност. Понякога ни се иска да знаем какво предстои. Именно тогава можем да използваме аметистовия лъч, за да открием правилния път към бъдещето. Защото помага нашите възприятия и нашия потенциал да вземем правилни решения. Много от камъчетата имат различни видове нюанси. Било то по-светли, по-тъмни, по-наситени, по-бледи. Тъмният аметистов кристал дава ясен поглед, проницателност, добро вземане на решения, прозрение, възприятие и виждане в бъдещето. От друга страна, по-светлите аметистови лъчи ни помагат да вникнем в нашите души, да вникнем в себе си. Много често в разказите за кристали, минерали, особено в рожден ден камъните, се е случило да повтарям фразата да опознаеш себе си, да видиш себе си. Именно
Защото когато искаш да си по-добър в една или друга област, да си по-добър от себе си, е хубаво да се опознаеш, да се видиш естествено, истински кой си, какво си, за да можеш да действаш по-уверено. И ето тук имам един аметистов лъч, който също помага в тази посока. Талисманната енергия на отрезаващите кристали и минерали също е много полезна в тази ситуация. Има разкази за талисманните енергии, може да ги чуеш. Въпреки, че по-светъл лъч, той може да бъде много мощен. Освен, че ти помага да се видиш какъв си, всъщност, ти помага да разбереш как другите те виждат, което също е важно. По този начин много бързо ще разбереш едни или други техни реакции срещу теб. И така ще можеш да си свършиш полезни задачи за себе си. Стана ясно някои от ползите да се използва аметистовия лъч. Ефектите, които ни дават светлия аметистов кристал, са самоанализ, самопросветление, самочувствие, самопознание, преодоляване на щеславието. Много често камъни, кристали, минерали, хората се интересуват кой е моя кристал. И затова гледат посока на зоди и гледат там как да си отговорят на този въпрос. В тези разкази, тук в този канал, има и за личните рожден ден камъни, има и за лунните имения. Има и разкази, които отговарят за зодията, за месеца, в който е роден човек. Има информация и за всеки ден, кое е камъчето. Факт обаче, че аметистовия лъч е естественият рожден камък за родените от 21 ноември до 20 декември. Така че още един отговор на въпроса: кой е моя камък? За всякакви въпроси, които аз мога да отговоря, свързани с камъните, си добре дошъл, се обадиш и да попиташ. В коментарите под този разказ има и други линкове с информация за камъни, кристали, минерали. Но най-бързият начин е да си пишем, да се чуем и да се случат нещата така, както е нормално да се случва 21 век, бързичко. Благодаря, че отново бяхме заедно и до нови срещи!